Ние сме част от един ансамбъл за автентичен фолклор Габанци, село Гецо, община Разград. Много ходим, много имаме на престижни фестивали участие, винаги съдържаме с гласни медали и купи. И носията ни е хубава, грабва и тя ни помага да бъдем първи. Но иначе можем. А пък тук сега може да се изложим. Няма да заминяваме. Ама това, между другото, Филин Филани. Поздравявам групата и на мъжката група с Антонина Дамска. Той е ръководител на мъжка певческа група. 10 мъжи пеят чудесни. Аз мога да изпея едно от тях. Що ще капам с капеса? Добре. Стоявам за мен. Гледай, ма гледай, пиленце лале, нагледай ми се, днеска са тука, пиленце лале, утре ма няма. Рачай, порачай, пиленце лале, что-то ти купя, пиленце лале, от пана Ира. Бреди, знаешь ли, Лудоре младо, что се купова, Лудоре младо, на парболиве. На танко краще, Лудоре младо, сарма поланче, на бяла шика, Лудоре младо, алтанге данче, на танко краще, Лудоре младо, сарма поланче, на